кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net Plus. От изказване пред телевизия Запад на председателя на управителния съвет на ОФК Беласица Петрич Иван Златински проличава, че се възлагат големи надежди на Герасим Заков, който официално е част от управата на клуба. Добър е климата в отбора преди предстоящото гостуване на спортист Своге тази събота, 25 ноември, каза също Златински. Той вече е официално на работа в клуба, като длъжността е тази, която изпълняваше Георги Петров. Много момче, амбициозно, играли в много клуба в България, както Петров. Мисля, че ще се справи. Какъв е климата в отбора, господин Златински, преди срещата в събота с спортист Своге? Значи, след успешно миналите избори, след добрия юбилей, който направихме, мисля, че настроението е приповдигнато. В Своге играем успешно и се надявам да спечелим матча. Всички ли ще бъдат на лице или има футболисти, които са контузени? Ами за момента Пета е леко настинал, други проблеми в отбора няма. Да, трябва контузения си Симеон Бояджиев, който вече тренира индивидуално, другите всички са на лице. Значи Петър Колев си тръгна. Така. Старши треньора на Беласица си тръгна, взе си така довиждане с момчета. За този матч остава Кондев. Заедно с целия щаб, като и той оня ден на среща, така неофициална смета, заяви, че ако имаме някакъв вариант за треньор, и той напуска. Тоест, патова ситуация или напротив, ще има решение? И може би да. Може би малко са в патова ситуация, която не трябваше да се случва, но както и да е, ние сме свикнали да се борим с трудностите и мисля, че излезем от тази ситуация. Някакви имена предварително споменават ли се за наследник на Колев или? Не, не. Там вече Герасим Заков има думата. Ще изчакаме да мине матч с Своге и тогава ще се коментира. Кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net Plus.